И сега, кой е деветия крадец на време? Това видео е деветото от поредицата «Защо нямам време?». Казваме прекалено много «да» на ненужни ангажименти. Обажда ви се приятелка или майка ви и ви вика за нещо. Точно в този момент сте ангажирани, но оставите всичко и хуквате, защото трябва да сте добри. Така са ви научили от малки, че другите са по-важни. Казваме «да» на срещи, събития и задачи, които не са важни за нас. Отлагаме нашите дела, за да помогнем. Да, това е чудесно, когато помагаме, но трябва ли да бъде в ущърб на нашето време, а понякога и здраве? Какво може да направим? Научете се да казвате «не» на неща, които не носят стойност или не ви носят удоволствие. Не можете да спасите света. Освен това, всеки има силите и таланта да се справи сам. Много от вашите познати просто си търсят компания, за да ни им е скучно. Въведете си правилото на трите «да». Когато някой ви поиска помощ, си помислете. Първо, той помоли ли ме 2 пъти? Второ, аз в момента мога ли да му помогна? Имам ли време? И трето, аз имам ли желание да му помогна? Ако и на трите въпроса отговорът е «да», тогава помагайте. Много ми харесва израза «тя банката не му дава назаем час», но това е друга тема. С вас беше Ирина Димитрова, ментор личностно развитие. Очаквайте 10-то видео.